Здравейте! Намирам се в Младост 2 под естакадата. Ето виждаме едни прекрасни цъфнали дръвчета, витуша. И сега ще се разходим в това импровизирано паркче. Да видиме. Оп! Тук бокучета. Много интересно. Така влизаме по-навътре. И на какво се натъкваме? Ма и тук, ето, хората си изхвърлят разни нещица. Ето там навътре не искам да се навирам, но ще покажем матраците. Ето, може да видим Младост 2. Тане. Някак си не върви да има толкова хубави цъфнали дръвчета. Ето вижте. Тук е живота. Обаче тук е обратното на живота. Ето може да видим и там. Навсякъде се е превърнал в сметище. Ето хората чашите си свърлят тук, дрехите, дънките. То верно много по-лесно, отколкото да си ги свърляме на местата. Ето така взимаме торбата и си хвърляме насам натам. Ето тук някакви частици от климатик. И тук е главният път. Ето. Гледайте. Красота. И това е за сега от Младост 2.